Здравейте на всички, добре дошли в канала на Дъблоген Шиноби. Днес ще говорим за 70-та глава на Боруто мангата. Последната глава свърши, когато Шикамаро предложи на Ейда да се присъедини към Коноха и тази глава продължава точно оттам. Докато Ейда умисля какво ще отговори на Шикамаро, Наруто, Саски и Боруто се появяват пред вратата и тя веднага ги забелязва, използвайки доджутсуто си. Шикамаро естествено се чуди какво точно прави доджутсуто и Амадо му обяснява, че доджутсуто й позволява да вижда всичко, което се е случило откакто се е родила до сега. След това има един много странен момент с Сумери и Калаки, където тя изглежда оплашена, че той може да я нарани, и в същото време говорят за кармата и той казва, че всъщност е искал кармата, независимо че Амадо е добавил без неговото позволение, и че защото е добавил е можел да спаси Наруто, и че според Калаки тя му трябва. Тая сцена само подкрепя теорията ми, че Калаки ще завърши точно като Саски в първа част. Както знаем, Саски искаше сила от Орочимару, независимо че знаеше, че той е зъл, просто защото искаше да отмъсти за семейството си. Защото в главата му беше добра кауза и по същия начин виждам как Калаки може да смята, че кармата и това да стигне до по-големи глупости, които може да направи, може да го прави с оправданието, че го прави, за да защити седмия Хокаге и така нататък. Тук идва въпроса какъв е шанса в бъдещето Калаки и Боруто да се бият и когато Калаки му казва ще те пратя там, където пратих седмия, всъщност да е пратил Наруто в някакво място, където е затворен като под карантина един вид, за да го предпази. Аз смятам, че това е напълно възможно и на там клонят писателите, обаче ако ви имате някаква друга идея, ще ми е интересно да чуя в коментарите. Сумири споменава, че според нея Амадо може да използва Калаки и кармата му за собствени изгоди и това го виждаме вече няколко пъти в мангата, така че писателите подкрепят тази теория или поне искат ние да мислим на този въпрос. Аз смятам, че е само заблуда и че всъщност Амадо не е толкова зъл, просто не знаем точно какво иска. Но съм виждал много хора в коментарите, които смятат, че Амадо ще бъде предател и така нататък. Аз не го виждам, мисля, че е прекалено очевидно. Говорейки за Амадо, в този момент Код го измъчва да освободи лимитите му и Шикамаро му обяснява не дей да ги освобождава, защото освободиш ли лимитите му, той просто ще те убие, така че просто изтърпи болката. Ейда казва на Код, че трябва да се разкарат оттам, защото Калаки идва и Шикамаро казва, че според него Калаки може да идва през вентилацията, което технически значи, че Калаки е вентнал. Амогус Калаки. Амадо най-сетне разкрива слабостта на Ейда, а именно това, че тя не може да контролира хора, които са и роднини или са отцуцки, т.е. Калаки и Боруто. Шикамаро естествено е бесен, че не го е разбрал по-рано и Амадо му обяснява, че не му е казал по проста причина, че той веднага щеше да призове Калаки, Калаки щеше да се сбие с Колт и или Колт, или Калаки, или и двамата щяха да умрат. Което Амадо смята, че е това, което Шикамаро иска, понеже е най-хубаво за селото. Амадо обяснява на Шикамаро, въобще не смятайте да ги задържате тук, докато Калаки дойде. Дайте малко време на Боруто и Калаки да станат по-силни. Ще имате шанс отново да се биете с тях. В този момент Колт просто отвлича Амадо и Ейда насъсква Делта срещу Шикамаро, избягвайки с Колт. Калаки естествено се появява късно и не може да помогне. Обратно в скривалището на Ейда, Колт, Даймон и Ейда са застанали около Амадо и се опитват да го накарат да освободи лимитите на Колт. Тук според мен е най-объркващата част на цялата глава, където Амадо се моли на Колт, ако освободи лимитите му да пощади живота му. Цялата история на Колт и Амадо е, че Колт иска да убие Амадо, но не може да го убие, защото той е единствения човек, който може да освободи лимитите му. Не виждам как Амадо може да смята, че Колт би го пощадил. Колт дори не обещава на Амадо, че ще го пощади и все пак той освобождава лимитите му. Колт светва и виждаме как Даймон казва бяло, така че или само миглите му или косата му са станали бели и Колт казва, че се чувства по-силен от всякога и че няма как да загуби от никой. И тръгва да убива Амадо, или поне така изглежда. Така свършва главата и не знам какво да мисля. Може накрая да го завъртят, че е някакъв страничен план на Амадо и всъщност да не му освободи лимитите, да е някакъв друг код. И само да го кара да си мисли, че му освободи лимитите или да бъде временно или нещо от този род. Но ако не го направят така, наистина не мога да си обясня защо му освободи лимитите. Също така е кофти, че всичко това щеше да бъде избегнато, ако Шикамаро не искаше да направи плана си от преди две глави, където да отие при Амадо, да дойде Колт, да го заключи и да го нападнат и така нататък. И някакси последните глави, в които Шикамаро блестеше, сега се съсипаха, защото Амадо го няма, Колт е по-силен и всичко това е защото Шикамаро искаше да направи нещо. Колт също така каза, че Шикамаро е добавен в листа му с цели. Така че да, доста кофти за Шикамаро. Аз лично не съм много доволен от тази глава. Интересно е вие какво мислите. Колт също така каза, че Шикамаро вече е в листа с набелязани. Така че да, доста кофти за Шикамаро. Напишете долу в коментарите вие какво мислите за 70-та глава. Радвам се, че бяхте с мен за това ревю. Ще се видим в следващото клипче. До скоро. Да, знам. Трябва да качвам по-често.